Сега да включим Екатерина Николова от Гърмен, общината, в която като цяло лято имаше напрежение заради събарянето на незаконни постройки. Кате, добро утро. Гласуват ли масово хората в Гърмен? Масовото гласуване все още не е започнало. Очаква се обаче такова да има, тъй като практиката сочи, че тук в община Гърмен хората гласуват. Избирателната активност по принцип е над 60%. Може да видите, аз се намирам близост до една от секциите, която се намира до сградата на общината. Хората вече лека по лека с изгреването и на слънцето и затоплянето идват тук да гласуват, но все още не е това масово гласуване. Иначе 5 са кандидатите, които се борят за кметския пост. От тях се очаква най-вече този, който ще бъде избран, да реши проблема с незаконните ромски постройки. Тук в Гърмен хората настояват те да бъдат съборани. Ромите от своя страна искат домовете им да бъдат узаконени и се надяват новият градоначалник така да реши този проблем. Това, което е интересно, е, че двама от кандидатите са бивши кметове. Именно те са сочени за хората, които са създали проблема с незаконното ромско гето. Дали хората отново ще се доверят на тях или пък ще изберат някаква альтернатива, предстои да разбереме в рамките на този ден. И друго нещо интересно е, че много от лицата на протестите през това лято застанаха в листи за общински съветници. Дали те ще бъдат подкрепени от хората в общината, също предстои да разберем. Тъп, ние продължаваме да следим каква е ситуацията в Гърмен. Благодаря ти, Екатерина Николова, пряко от Гърмен.